Здравейте! Днес ще оцветявам за първи път от много години, всъщност както бях дете. Може да звучи странно за някой, но за мен това е начин да разпускам. Започвам с небето, като съм избрала много нежно бебешко синьо и когато оцветявам големи площи, трябва да съм много бърза, за да не съхне маркера и да не остават линии. Продължавам с планините, които също реших да са в блед цвят, тъй като са в далечината. За ухите избрах по-тъмни нюанси на зеленото и с още по-тъмен цвят правя такъв детайл, за да изглежда по-завършено. За сеното избрах блед кремообразен цвят, тъй като не исках да е прекалено жълто, за да изглежда по-естествено. Мечето ми изглеждаше леко скучно, затова реших да му добавя малък детайл на коремчето в същия кремообразен цвят. Шапката избрах да е червена и мисля, че добре се съчетава с кафявото. Дойде ред и на дървената ограда. За тревата отново се старая да съм много бърза с оцветяването и използвам същия зелен цвят като от планината. След това добавям светлосенки с по-тъмни тонове, като ги нанасям под формата на точки, там където ми изглежда подходящо. Продължавам с кокошката, като използвам класическо жълто и преминавам към маркуча. За водата използвам същия цвят като небето, а след това с една идея по-тъмен маркер добавям струите, които излизат от маркуча, така се подчертава движението. Следва оградата, която малко по-късно май развалих, но вие ще кажете дали се е получило добре. За тази част реших да я направя да прилича на пясък, защото ако всичко беше в хаос, според мен щеше да стане прекалено. Прасенцата реших да ги оцветя в този сладък розов цвят и мисля, че това е перфектният нюанс за тях. А сега и малко као, няма как без нея, все пак си имаме прасенца. Завършваме с зеленчуците, малко свежест за финал. И ето го момента, за който ви споменах. С този детайл май малко развалих оградата и сега се чудя дали изобщо да опитвам нещо подобно и на другите страници. Последното, което добавям, са тези бели отблясъци. Слагам ги там, където ми се струва подходящо и според мен придават идеален завършек на цялата рисунка. И така, надявам се крайният резултат да ви е харесал. Ако сте останали до края, оставете едно меченце в коментарите. Чао, чао!